Здравейте и добре дошли в клуб Железопътен модализъм България. Клубът е учреден преди почти 11 години, през 2009 година, като сдружение с нестопанска цел в обществено полезна полза. Основният предмет на дейност това е развитие на ЖП модализма. За който не знае какво е ЖП модализъм, да уточна, че това е направа в умален мащаб на различна железопътна инфраструктура, подвижен състав, вагони, тягов подвижен състав, също така къщички, гари и прочее, в различни мащаби. Какво е чувството да се занимаваш с това прекрасно хоби? Първо да кажа, че аз в лично качество се занимавам с него повече от, може би, 20 години. И смея да твърда, че това е едно уникално, едно прекрасно хоби, което позволява на човека, който се занимава с него, да се развива всестранно. Защо е така? Защото на първо място и особено когато се моделира по това хоби, човек трябва да разбира от най-малко от строителство, от инженерство. Също така да може да преценява и да пресъздава нещата, така че да са близко до реалистичното. Така че това хоби много дава и поради тази причина и аз, както и моите съмишленици в клуба, сме така, огъня в нас не е загаснал толкова време, смятам, че няма да загасне и още дълго време. И наистина, поне по мои впечатления, няма човек, който да е дошъл в клубните помещения, които са две и в които сме разположили нашите макети, който да не се е удивил на направеното и на това, което вижда.